Най-добрият ни боксьор Кубрат Пулев спечели за втори път европейската титла по бокс в тежка категория с победа по точки срещу британеца Дерек Чисора. Ето и какво каза Кобрата, след като се прибра в София по адрес на своя съперник. Мога да го питам, нали, къде са всичките тия закани, където ги казваше през цялото време, всичките глупости, които изговори, че щял съм да бъда на пода, включително и когато бях и на ринга. Заканите Кобра си останаха с Чисора в линейката след мача. Иначе английският боксьор изобщо не беше толкова мек преди мача. Заканите му звучаха доста по-грубо от просто... Щял съм да бъда на пода. Всичко започна още на съвместната пресконференция на двамата боксьори. Провела се в София преди 2 месеца. Имах възможност да избира между Джошуа и Пулев, но аз избрах Пулев. He don't scare me. Той не ме плаши. He boxes like an amateur. Той се боксира като аматьор. You know, I'm coming to fight. Идвам да се бия, качвам се на ринга да се бия. Да, ще унищожа този човек. От своя страна нашия боксер явно си е взел поука от загубата срещу Владимир Кличко и беше доста по-здържан. Тук може да говорим каквото си поискаме, но истината е една и нея ще я покажем на 7 май в Хамбург. Румка! Да? Би ли ви припомнил каква се оказа истината? Да, Мария. Истината е, че Чисора постигна немислимото и докара усмивка на Кобрата, докато го удръше в ребрата. Нека все пак се върнем на всичките заплахи и закани, които двамата си отправиха. На 4 май нашия боксьор празнува рожден ден, което му даде повод да се обърне към опонента си с послание. Чисора, I'm very hungry for you. I eat you. Блестящ английски от Кобрата, но не и толкова цветуш, колкото на Чисора, който не пропусна също да публикува видео поздрав за рожденник. I don't know what's up with you, man. Every time you eat something or you drink something, you say this is Derek Chisora. Man, but if you want to eat something or suck on something, I don't mind giving you something to suck on, you know what I'm saying? Just suck on those nuts if you want. But anyway, happy birthday, bro. I'll see you soon. Типичен англичанин е този Дерек, Румене. Възпитан и сдържан, както подобава на кралски етикет. Да, ама не беше никак сдържан на последната пресконференция преди матч. Сякаш черешката на тортата беше в края на пресконференцията, когато двамата позираха за снимки. Удобен момент за провокация, която едва не прерасна в генерална репетиция за боксовия матч. Сега разбрах всичко. Чисора просто е влюбен в Кобрат. Затова и постоянно му повтаря. Точно като във филма Аватар. Явно само ти така си разбрал посланието, Румене. Защото на следващия ден, когато двамата минаха през официалния кантар, един човек, за когото се твърди, че е близък до Пулев, не показа топли чувства към англичанина. Логично беше това действие да разяри опитния боксер, който моментално подгони клетника, за да потърси саморазправа. В деня на мача пък вече доста по-спокоен, Чисора даже беше приготвил подарък за нашето момче. Торта за рождение му ден. Имам подарък за Пулев. Ще ми го покажеш ли? Да, той обича да яде, така че може да изяде това, когато се срещнем. Ох, Мария, искам да звуча като силно респектира, но мисля, че спокойно бих могъл да къмпингувам под това нещо. Но колкото и шеги, закани и провокации да бяха отправени, последната дума имаше Кобрата. Въпреки, че му беше подсказана от Богомил Грозев. Българите сме супер. Мога да кажа едно голямо благодаря. Продължаваш напред? Разбира се. Мачкай, Гришо! Това е Кобрата. Няма значение, бе, екзалтира съм. Мачкай!
Всички се чувстваме така след победата и пожелаваме на Кубрат Пулев още много и все по-категорични успехи, които да бъдат достатъчни за световна титла. Мачкай! Край на матча! Вдига ръка за Чисора, виждате реакцията на Кобрата. Нали се засмява Чисора и просто се радва на това, че изигра много хубав матч. Взе последния 12-ти рунд Кубрат Пулев и сега поздравява публиката. Честита европейска титла, Кобра! Честита, Кобра, да си ми жив и здрав! Ана Чисора, препоръчваме преди матч да не се ежи толкова много, че после много боли.